Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни, здравословни и полезни рецепти. Сега ще ви покажа как да си направите супер храна от коприва. Пролетта е подходящ сезон, в който човек може да си набере коприва, да изсуши и така да после да си я смели, както ще ви покажа на блендер, и да има една хубава, вкусна и полезна подправка. Ако копривата е станала много, много голяма вече, съвсем спокойно може да я косите и тя след това ще избие. И ще има свежи листенца, така дълго време може да имате и през лятото коприва. Слагам сушената коприва в блендер. Ето така, няма да я събрана веднъж, на два пъти ще я смеля. Пускам блендера. Готово! Първата порция коприва е смляна. Отварям блендера и да видим резултата. О, ето! Чудесно! Вече имаме добре смляна коприва. Уха е чудесно! Може да се добавя към салати, към хляб, към подправки, към ястия, гозби. Изобщо супер храна, българска и домашно приготвена. Сега ще смеля и останалата част, после ще сложа всичко в един буркан и при необходимост и радост ще ръсвам по малко. Всичко най-добро и до нови срещи!